приятели, аз съм Теди. Днешното видео ще бъде на тема какво да правите, когато ви е скучно. Темите май ще бъдат 5, не съм сигурна. Малко ще импровизирам, но да, няма значение. Нека да преминем към самото клипче. Играйте с кучето ви, забавлявайте се, въргаляйте се в вашия регрес, в вашия двор. Втората тема е правете големи балони и ги пукайте. Разбира се, ако имате такова средство. Аз разбира се имам. Следващата тема е правете си малки балончета. Разбира се, ако имате такова средство. Да, или ги пукайте. Това отнема доста от времето ви и няма да ви е скучно, повярвайте. След това играйте с топката, трупайте я и бройте колко ще изкарате. Кайра тук малко ми се пречка, както виждате. Следната тема е премятайте се. Аз не съм много добра и Кайра малко ми се пречка. Да, приятели, това беше последната тема и дано да ви е харесало клипчето. Ако така, дайте thumbs up, subscribers и ще се видим в следващото видео. И много съжалявам за това, за което Кайра разкача по мен, но просто не ми забравяше цялото видео от начало. Да, просто и до следващото видео.